بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Скъпи брати и сестри мюсюлмани, намираме се в първите дни на месец Зилхиджа. Един от месеците, за който Аллах Субхана ва Тааля казва, че е хурм. Тоест, извършените дела са по-превъзходни пред Аллах Субхана ва Тааля. Тоест, за извършените дела Аллах Субхана ва Тааля дава повече награда, обаче заедно с това, ако един човек извърши престъпление, отговорността пред Аллах Субхана ва Тааля е по-голяма. Заедно с това, в този месец, десетия ден на този месец, е Курбан Байрам. Деня, за който Мухаммед алейхиссалату ас-салям казва, най-доброто, което може да се направи в този ден, е да се заколи Курбан. Курбана е израз на искреност, която е показал Ибрахим алейхиссалям, както и самоотверженост, която е изразена от Исмаил алейхиссалям. И най-важното, сюннета на Мухаммед алейхиссалату ас-салям, който е заклал два курбана и е казал единия за семейството на Мухаммед и единия за умета на Мухаммед. Ето защо всеки един мюсюлманин в този ден, който има материалната възможност, се стреми да не пропусне да заколя курбан. Курбана е израз на съпричастност към умета на Мухаммед алейхиссалату ас-салям, към обществото, в което един мюсюлманин живее, и заедно с това е израз на самоотверженост, тъй като човек отделя част от своето богатство, за да може да заколя курбан, с месото на който да подпомогне социално слабите, както и своето семейство. Курбан Байрам е времето, в което след всеки намаз мюсюлманите правят текбир. Изразяват благодарността си към Аллах Джелля Джелялиху за благата, с които ги е дарил. Курбан Байрам е време, в което се изразява социалната солидарност на мюсюлманите, като не се прави разлика по религиозен и етнически принцип. Всеки в този ден празнува. Ако има немюсюлмани измежду нас, те също празнуват. Затова, когато раздаваме месото от курбаните, не подминаваме никого. Правим всичко възможно да зарадваме всеки, който е близо до нас. Всъщност, това е смисъла на живота и това е смисъла на религиозността. Човек да има добър характер, човек да има добро отношение към всички хора, независимо кои са и какви са. Ето защо по време на Курбан Байрам се обръщаме към всички мюсюлмани да положат максимални усилия, да покажат щедрост към всички хора, които имат необходимост от социална помощ. Да изразят уважението си към техните близки и най-вече към техните родители, ако те са измежду живите. Ако не са измежду живите, да не пропуснем да направим дуа за тях, да направим всичко възможно да почувстват, че са оставили наследство след себе си, което да прави дуа за тях, защото Мухаммед алейхиссалату ас-салям казва, когато един човек направи три дела, севапа, наградата за тези дела продължава да се записват, дори и той да е заминал от този свят. Едно от тези дела е един човек да остави поколение, което да прави дуа за него. Ето защо Курбан Байрам е времето, когато трябва да зарадваме нашите близки, които вече са заминали от този свят, с дуа, да ги зарадваме с добри дела, за които Аллах Субхана ва Тааля да ги възнагради. Аллах Джалля Джалялиху да оздрави сърцата и душите на всички хора, да празнуват истински Байрам. Аллах Тааля да бъде
заедно с нас във всяко добро начинание. Да ви е честит Курбан Байрам. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату.